И ние ще играем с Core Hero. Стигнахме до втори сезон. Вчера. Аз не съм намалил звука. Ей, сега ще... Как се обърках аз по-личко. Ей, сега ще почнем. Айде! Браво. Къде излиза още първото ниво, това ми чудо. Така, стигаме до 22 ниво. И... да започваме. Сега ако не го вкарам. Сериозно? Хубаво, че реши парчера. Само 20 Hz. Също много добра серия правим тук. Втория видеоклип да не бъде по-добър от първия. Една! Сега точно ще ми даваш една. Да беше в началото добре. Подредиха с 3-2-1. Това забравих да ви го кажа. И обърках подаването, защото не видях човека. Такива малки грешки са много гадни. Сега, тук трябваше ново ленце да забием и ще ви да, ето. За това ви говоря. Сега го надъним. Няма гредата. Интернационални. Защо пък ми го показваш? Разбрах защо ми го показваш. Много ниско. Не иска така, бе. Бъга в телефон. Добре. Айде пак се върнем. 3-2. Този път май справяме по-добре. Засада. Една тъпа проста засада. Този път няма айлце. Тук май са повече ниве за това. Сигурно по-бавно ще стане. Може да снимам повече от 11 минути. Може да снимам и 20 минути. Сега от фалчето. Опаси го това добре. Гол и асистенция. Трябваше аз направя само гол. По-скоро направих гол. Само един гол. На моя игра условието, обаче на играта вкарах 2 гола. Греда! От какво разстояние? Отново греда! Това ще бия по-нагоре. Горна греда! Да.
Асистенция 5 кикс в мор. Но макар 5 кикс, 12 кикс, това са много от мор. От възможни. Ако има един киксов мор, най-лесно. Три звезди. Ей, почти го минахме само за 5 минути. А не са 5, да са 5,5. Минахме половината сезон. Значи пак толкова с някъде ще ни трябва. Време ще снимам. Може и по-малко. Като превърта това, ще го почнем без хак. Скоро херо. Да видим за колко време ще минем с хак и за колко време без хак. Бъгава греда. Това моя герой ли беше? Слежно бастия. Да, 5 нива ни останаха. Може да ги минем. Също това е трудна работа. Или аз така се обърках. Това си бъгавата глава. Как така ще го правиш? Бъде. Така. Трябва да го направим точно. Ами нагоре му дай бе. Толкова ли си и ти един загубин тапак? Трябва ми скоро волей или файнинг волей. Какво пише? Скоро уча волей. Сега де, великото воле. Великото воле пропусна. Мама ти девата на дева, твоя дева, мама. Сега ще го вкараме ли? Може би. Или в другия го не би. Най-накрая. Ние ако искате може да почнем малко от другия сезон. Да, нека видим само кой ще ни отбора, ще почнем другия сезон. Нека видим кой ще ни отбора и няма да почваме другия сезон. Просто е така. Само 19 минути има един гол. Доста голяма преднина за 19 минути. Тук имаме 3 гола на моя герой. Няма да се очудя изобщо. 2 от тях вече са вкарани. Гледай, трябваше 3 гола, обаче поне имаме 2 звезди. Добре. Сега за 1 минута, ако ги мина нещата... За толкова някъде колко сме миналия път те. Аре бе, Бангладеш, как не можеш да я хваниш една така топка, толкова хубава ти е да... Точно за глава ти... Един добър човек да я хване. Та стопка. Та меча звон. Та меча звон останаха само 3 нива. Да. Сега ще видим колко гола. Колко гола. Една доспа, добре. И още... това е много гадно ниво.
С вратаря трябва да вкараш. Така че трябва да го почнем много от дуспата. Как не ми се получи за Бога? Толкова класно беше. Изпълнение на топката. За сега... сега мамата се е бал. Пак не трябва да го минем... Трябва да го минем с 3 звезди. Или 2. Имаше гол Уичкипър, 1 и of the post. За толкова секунди дали ще го мина? Дали за толкова ще го мина? Да видим. Не, 11. Минаха 11 секунди. Аз по един... Да, толкова някъде. Нито топка не. Оставете. Минахме го сезона. С 97 звезди. Нека видим само кой ще ни отбора. Лузо или Сент-Етиен? Сент-Етиен. Сент-Етиен според мен е добре. Те са класен отбор. Я да си видим екипа. Доста добре. Добре, мисля, че стига това за клипа. Да го минаваме ли първо ниво? Да го видим какво е. Да го минем и ще приключим клипа. Да, сериз. Айде, минахме нивото. Айде хора, това беше от мен. Аз бях RightTextBG и това беше Скор Хиро. Играхме днес на Скор Хиро.